В това видео искам да ви споделя за 4 тактики как може да се избавите от неприятната миризма на канал в банята или пък в туалетната или пък може би в друго мокро помещение. Много е неприятно да влезете някъде и да усещате тази неприятна миризма на канал. В това видео аз ще ви споделя откъде идва тази миризма и как можете да се спасите от нея. Тази миризма, приятели, идва от сифона, подовия сифон. В банята си, ако имате душ кабина или пък вана и сте решили да си оставите един авариен сифон в пода, за всеки случай при евентуално наводнение, както знаете в България, обичаме да се презастраховаме и това се прави масово, така че се оставят едни сифони на пода, които не се използват много и имайки предвид, че не се залага толкова на качествените сифони, не се взимат такива сифони, които са с клапа в тях, механична клапа, а се взимат такива, които просто разчитат на водна тапа, сифона, водата в него да спира миризмата от канала, то се получава едно пресъхване на сифона, водата, която е в него, се изпарява, отива в атмосферата, тъй като в баните ни е доста топло, бързо се изпарява там водата и когато ние не ползваме този сифон, той изсъхва за няколко дни и след това няма какво да спре миризмата от канала да премине през сифона и да умерише неприятно нашата баня или пък нашата туалетна. И сега ще ви кажа 4 начина как може да се спасите от това нещо веднъж за винаги. Преди ви споделя обаче, искам да ви приканя да споделите това видео. Също така ни следите във Facebook, в Instagram, в TikTok и в YouTube, за да можете да научите още полезни трикове и тънкости за вашият дом. И така, започваме. Ето сега, тук ще ви покажа съвсем стандартен сифон. Това, което ще ни трябва, какво е? Трябва ни една отверка. Тази отверка трябва да махнем в капачката на сифона. Първоначално тази капачка беше залепнала супер здраво и трябваше да я махна с домоуправителя, понеже не искаше да излезне с отверката. Но тук не се ползва толкова много, даже не се ползва въобще този сифон. Първата причина за поява на миризми, приятели, е биологичните отпадъци, които се натрупват във вашия сифон отгоре. Както виждате, тук има абсолютно богата гама от всякакви микроорганизми, конски косми, меча вълна, скир, въглехидрати и всякакви такива гадости, които си отделят някаква миризма. Това е едната причина за поява на миризми в вашия сифон. За да предотвратите това, ако вие често го използвате сифона и той не пресъхва, както е в случая, просто трябва да го поддържате чист. Как го поддържаме чист? С една отверка, примерно, изчегъртваме всичко, което е отвътре, хубаво. Можем да използваме също така и четка за зъби. Виждате колко много бокулки имаме тук натрупан. Това всичкото нещо трябва да се изчисти. Може да използвате стара четка за зъби или пък някаква бояджийска четка, с която да изчиствате капачката. Предполагаме, че сме изчистили капачката и следващото нещо, което ни трябва е да изчистим тази мръсотия. За целта използваме някакъв уред, какъвто имаме, инструмент, макет, нож, отверка или каквото искаме, за да можем да извадим цялата тази гадост. Много е важно, този сифон, както виждате, той е от най-масовите, тези, които са с кръглата дупка. Ето тук, тази кръгла дупка по принцип трябва да има една капачка на нея. Виждате, тук една дупка има, трябва да има една пластмасова капачка в нея, която в случая няма. Тази капачка е точно за да може да изваждате отвътре всичкия боклук и да сервизирате вашия сифон. Изчистваме си абсолютно всичко с помощта на нашите инструменти, каквито си имаме. Изкарваме през дупката всичко, за да може сифона да е чист, да няма боклуци и знаем, че когато го изчистим напълно, ние няма да имаме миризми от биологичните отпадъци вътре в нашия сифон. Ето този сифон разчита само на водната тапа и когато няма вода в него, няма какво да спре миризмата от канала. Изчиствате си го старателно този сифон и първата тактика, която е да изчистите сифона. Втората тактика е периодично да наливате вода и този отвор трябва да го запушите обаче. Как го запушвате, когато вече няма тапата? Може да го запушите много лесно, когато вземете един найлон, ето такъв, и си го направите на топче, на едно е такова топче, си го направите. Сега дори ще пробвам да го срежа ето с това. След като го направите на топче,
с една запалка. Вие просто го запечатвате. Целта е да си направим импровизирана тапичка, която хем да стои тук вътре, хем и да може да я махаме, но и да сме сигурни, че няма да отиде в канала. Това е много важно. След това втората тактика е да си наливаме периодично вода в нашия сифон, така че да не може миризмите да преминават. Това обаче, тази тактика, минусът е, че когато не ползваме този сифон често, той ще си пресъхва след няколко дни. И за това можем да направим следващата тактика, която е, предполагаме, че вече сме измили нашата капачка. Аз сега няма да я мия, сещате се за какво става въпрос всички. Взимаме си едно парче туалетна хартия и го слагаме отгоре. След това, когато всичко е измито, слагаме нашата капачка, така че да влезе хубаво, и изрязваме туалетната хартия отстрани по капачката. Това нещо ще ни гарантира, че миризмата няма да може да минава от канала и да излиза навън, понеже туалетната хартия ще я спира. И също така, при евентуално наводнение, т.е. ако стане нещо, спука се мека връзка, да кажем в банята, в туалетната или каквото и да било друго, и се появи някаква вода, да, то тази туалетна хартия ще се пропие с вода и ще се спука и ще помогне на водата да се стече надолу. Точно за това не слагаме отдолу найлон, а слагаме туалетна хартия, защото тя ще може да пропусне водата. Следващата тактика, приятели, е когато сме измили този нашия цял сифон хубаво и той е сух вътре, какво правиме? Взимаме си бебешко олио. Взимаме си това бебешко олио и изтискваме вътре в сифона. Ето така. Така че тапата, която трябва да се получи с вода, да бъде с бебешко олио, защото то не се изпарява и това ще остане по-дълго време в сифонът ни. Можем да използваме и олио, примерно домакинско, екстра вирджин зехтин, но това поне мирише хубаво и е напълно безвредно за нашата канализация. Сега, друга тактика, бонус тип, за да може да не се образуват такива биологични отпадъци по вашия сифон. Това, което може да направите, можете след като го изчистите и подсушите хубаво старателно с сушоар да изсъхне, можете да го обмажете с маска или пък с бебешкото олио, така че да се предотврати натрупването на мизерии по сифона и да можете по-бързо да го изчиствате. Надявам се, приятели, тези тактики да са ви били полезни. Не забравяйте, споделете ги с някой друг човек, нека и той да разбере как да се спаси от тая гадна миризма в каналите, да не живее като костенурките нинджа и от всякъде да му мирише на канал. Заслужаваме да имаме хубав живот и ако вече сифона ви е сложен и няма как да се спасите, това е начина. Но ако си правите ремонт сега, използвайте сифони, които са с възвратен клапан, механичен, и няма да трябва да правите тези всичките неща. Следите ни във Facebook, в YouTube, в Instagram и в TikTok, където продължаваме да снимаме за вас полезни видеа, тънкости, бързи трикове, видео ревюта на много полезни инструменти и да отговаряме на всички ваши въпроси. Благодаря ви, че бяхме заедно. Хубава вечер и успешна седмица. Чао и до нови срещи!